си ме така на брега на морето, събира в ръка, нали? Мени брат ми по една лятно време на купони става чудеса. Ти си Нарки. Дай нарците. Пита. Абе, Деню, знаеш какво, май ще трябва да го изпеем акапелно, защото кой ти е бита с окей, я кажи са тук. Пита не е окей ли? Аре, кажи. Кой бит ли? Бита е изчезнал, избягал. Той бита си такива. Аре, бе, не моля да си пием бира и без музика, какво? Ами добре, май ще пееме Unplugged. Ами ако ще пеем, че трябва да почнеш първо. Какво да почнем? Без бит, почваме. Да, 3 и... Шик, шик, таза, чем каза, наказана е тази, дето да танцува отказа. Приятна фаза, съм от лятната зараза. Доста трудно ми е някакви граници да спаза. Да спирам разия, на всички носи вина слада. Дарк степ е луд и въобще не сяда. Когато хвана просто да скърца. Иска да ти кажа, че главата ми на две се пръсва. Абе, най-добре. Как сте кабари парада, това че клатите глави за мен е награда. Мазилка пада, това какво ще рече? Че ни сме хора, не купона ги вече. Човече, що ми мацката се съблече. Смятай вече, че сме стигнали да рече. Ое, тук спира свинес, свой флаг ще отскочи до пара и днес. О, ес! Заразене ALX! Да, когато дойде лято, брат, я направо мирам за секс. Затова внимавам, не пия на експедиетата. Шалалалала. Разгласи чивчи вече. Може ли малко да ви чуя така, защото като гледам колко сте и... Добре, това е реклама, очаквайте на другото парти това парче. Вече и в магазините за левче. Добре, сега какво? Сега май съм бахаме. Сега може, кой трябва? Абе, нека трябва да се каже каквото има. Мерси, мерси много. Сега май очакваме едни